Добър ден. Добър ден, здравейте. Ами започнах с актуалните теми. Днес вашия съветник е на разпит, а вие вчера отправихте призив да се разсекретят всички разговори от прокуратурата. Какво има в тях? Първо, казахте да се разсекретят. Те не са секретни, тези чатове. Но единственият начин прокуратурата да покаже, че не действа селективно и манипулативно под нечий диктат, това е да публикува пълния чат, както предложих още вчера. В противен случай ще стане ясно, че се режисира поредния медиен скандал около президентството, за да се отвлече вниманието от там, където са тежките проблеми в областта на управлението на държавата. И упоритият отказ да се разследват сигналите за фрапантни злоупотреби, които вече отекват и в чуждите медии, и в европейските институции, показва, че държавното обвинение е подменило конституционната си мисия с тази да осигурява безнаказаност на корупцията по високите етажи на властта. Ще го направите ли вие? Ще осветлите ли този чат вие или ще изчакате до последно прокуратурата да го направи? На ход е прокуратурата. Аз не виждам какво ги смущава, след като те погазиха и конституцията, и законите, и относно презумпцията за невинност, и относно следствената тайна и личната кореспонденция, така че не виждам защо не трябва да публикуват целия чат. Ако те не го направят, вие ще го направите ли? На ход е прокуратурата, нека да ги видим. Имате ли някакви притеснения? За какво? За съдържанието на тези чати. Абсолютно никакви. При мен няма никакви злоупотреби. Категорично мога да ви кажа. Бихте ли казал в съобщенията, с които вие отговаряте в този чат, какво се съдържа? Не, не бих казал. Чакам прокуратурата да си тая на ход. Да докаже, че не действа селективно и манипулативно. Знавате ли футболиста Джордж Уайа, президент на Либерия? Не, не го познавам, но ако имах възможност, бих се срещнал с него. Не съм направил тази среща. Освен това, би била интересна среща. Това са двете единствени държави, в които се управляват от централни нападатели. Единият на Милан, макар и бивш, други активен, все още на Витоша Бистрица. Така че, да, бих се срещнал. И бих казал добри неща за българския бизнес, като всеки един президент, който отстоява агресивно политиката на бизнеса на своята страна вън. Вицепремиерът Каракачанов тук вчера беше за този отряд. Той обяви, че няма нищо лошо и не вижда нищо лошо в това да се лобира за един български бизнес да стъпи в една друга държава. Смятате ли, че това е така? Ами, интересуете се повече какво правят чуждите посланици в България. Мога да ви кажа, при всяка среща те настояват и отстояват за правата на своя бизнес в България. Президентите какво правят чуждите? Промотират политиката и линията на своя експортно ориентиран бизнес. Това трябва да прави всяка държава. Други бизнесмени, търсили ли са помощ от вас? Български бизнес зад граница. Моля? В този смисъл, в който говорихте, колко пъти вие сте застанал зад българския бизнес зад граница или колко пъти са ви молили за помощ много по подобен пъти. Начин? Много пъти. Винаги, когато мога, винаги, и когато срещата страна позволява, вземам със себе си голяма бизнес делегация. Целият самолет е пълен. Това са стотици български фирми, представители на българския бизнес, които имат нужда от подкрепа. И ще ви кажа защо. Това, което са ми казвали, всички с огромна благодарност, с огромна признателност, може да говорите с тези хора. Те са много. Това е, че има голяма разлика. Едно е, казват, ние да отиваме на терен и те първа да търсим внимание и да доказваме какви сме. Друго е, когато с президента на тази държава ние седнем един до друг на бизнес форум и аз кажа на представителите на домакините, ето това са почтени, технологични, успешни български компании. Работете с тях. И от тази са се свързвали с вас? Моля? Пръщата ли са се свързвали с вас? Кой? Българските бизнесмени. Аз комуникирам по различни начини. В наше време има всякакви форми на комуникация. Мога да кажа, че много, много хора искат среща с мен, искат подкрепа.
Не мога, разбира се, моята програма не ми позволява да обърна внимание на всички. Прогнозират тежка икономическа криза в страната. Мисля, че на българите им дойде и ще им дойде още повече този разрив, който е между президент и правителство. Ще направите ли някаква стъпка в посока на единна политика и подобряване живота на българите? Единна политика в името на какво? Нали не се представите, че това, че се прегърнат президент и премьер, и с това ще се решат проблемите на България? Проблемите на България ще се решат по съвсем друг начин. Прозрачност на решенията, отговорност, отчетност, унищожаване на корупцията и така. Стимулиране на бизнеса, който осигурява високотехнологични производства, съвременен менеджмент, бизнеса, който въпреки всички проблеми в законодателство, в администрация, успява да изнася, да реализира продукция, който внася данъци. Но аз няма да подкрепям бизнеса, който дебелее от обществени поръчки в нарушение на всякакви правила. Ето това трябва да се изчисти с правителството. В момента ни работят, внасят в хазната, въпреки всички административни проблеми, а други наготово вземат, ползват под формата на различни начини, намират начини, без да развиват някаква съществена продукция. Подкрепил ли сте господин Бобоков и по какъв начин неговият бизнес? Нека прокуратурата публикува чата. Ще стане ясно всичко. Благодаря ви. Лек ден.